Здравейте, извинявам се. Аз съм Мартин Врачев, днес ще ви говоря за Security Lintras, какво представлява, защо имаме нужда от тях и ще ви разкажа малко повече за GoSec като пример на Security Lintras. Първо малко, sorry I'm speaking in Bulgarian, but it's because the 5 minutes, sorry again, the slides are in English. Първо малко да помислим колко често и колко се замислиме за това какъв код пишем, дали то е secure. Много програмисти, когато пишат код, си мислят по подразбиране, че пишат secure код, докато не стане някакъв secure пробив в техния код. И затова и много от тях не са склонни да се запознаят и да прочитат повече по темата. Има програмисти, които са склонни да се запознаят, но тъй като шефовете им искат човек бързо да имплементира и да развива програмата и проекта си, те не са толкова склонни да се занимават с неща като сигурност. Но също така има един друг факт, че колкото по-рано един бъг бива открит, толкова по-лесно, по-евтино е да бъде оправен. И как можем да комбинираме двете неща, когато двете неща, хем да пишем, хем нашето нежелание да пишем secure код и хем фактът, че колкото по-рано го открием, толкова по-евтино е за нас. Едно решение, което аз ще представя, това са линтерите и по-точно Security Linter. Linter е програма, която статично анализира кода ни. Не е необходимо тя да се занимава с това да пуска нашия проект, не е необходимо да по някакъв начин да го билне или нещо да направи. Тя успява чрез абстрактно синтетично дърво, което се образува точно както компилатора работи, да види доста често срещани проблеми. Примери за линтери са PyLint, GoLint и вие виждате на стената зад мен. Security Linter не е нищо повече от един линтер, който се занимава с често срещани secure проблеми. И сега ще ви представя един такъв. Това е GoSec. GoSec е пуснат 2016 средата. Той е линтер за Go. Създаден е от един от основателите на Bandit. Това е Secure Linter за Python. И също така много удобно, че много бързо се пуска, може рекурсивно да действа в цял проект. И също така няма някакви особени изисквания към машината. Работи върху macOS и Linux. Какви проблеми открива? Открива криптографски функции, които са слаби. Открива също така библиотеки, които са доказани, че не са secure, а ние ги използваме. Открива също така, когато имаме hard-coded credentials от някакъв тип, също успява да открие, когато има SQL injections, command injections и така нататък. Листът е много дълъг. Много добре работи, наистина. Какви други фичери има? Ако има false positive или има проблем, който GoSec казва, че е проблем, а всъщност не е, можем да сложим NoSec коментар и GoSec ще го игнорира. Ако искаме да групираме проблемите по тежестта им, може да го направим много лесно. Също така, ако има проблеми, които GoSec казва, че са проблеми и са много и не върви да сложим коментари, ние просто можем да кажем с какъв severity level какви проблеми да се занимаваме, което пак е много удобен фичър за различните случаи. Налагало се да го използваме по този начин. И GoSec е интегрирано чрез Sublime текст едитора, т.е. директно в идеята, когато вие си го рънете, може да използвате GoSec да направи анализ за вас. Също така GoSec е вкаран в Go Meta Linter, това е друг open source проект, който целта е използва много линтери, пуска ги всичките вместо вас и ви дава информация за тях. По този начин GoSec може да го намерите и в Visual Studio Code, което лично за мен е идеално. И малко по-така успях да се карам времето, затова спокойно да обобщим. Първо, ние знаем, че колкото по-рано намерим проблем, толкова по-евтино е за нас. А пък първият етап на имплементирането на данен проект ще бъде неговото написване. Колко страхотно би било, ако можем да намерим проблем, докато ние пишем кода. И един от най-удобните инструменти за това е именно Security Linter, тъй като той ви дава real-time да видите ситуацията на вашата програма. Security Linterите не има идеята да заменят някой Secure човек, който може да погледне вместо вас или на QI, но идеята е, че много главоболия могат да ви спестят. Изпробайте го, аз лично съм много благодарен, че има такова нещо на света и в бъдеще планираме да се автоматизира още повече този процес на анализа на код. Благодаря ви, аз съм Мартин Врачев, надявам се да ви е харесало.